Здравейте хора, днес имаме New Beast is joining the garage. Той е горе-долу пред мен. Именно тази кола е лимитирана версия. Моята е 3942. Моя номер на колата е 3942. Но колата си заслужава и само ще кажа нещо, че се заслужава за 2 милиона тази кола. А именно DS Automobiles Taylor and Degree 4 concept. Добре. Нещо много интересно, къде намерих тази кола е, че е като хем електрик, хем рейсинг и може да видите колко ниско са седалките. Мисля, че това е някакъв бъг. Добре. Може да видите там вътре е рейсинг став. Има 4 врати. Къде трябва да е това не се отваря, нито отпред. Но общо дето това изглежда доста готино, като за 2 милиона. Особено пък с светлините. Не знам, но на мен отзад ми е най-любимо. Сега отиваме до тест драйв и ще спалниме колата в един от гаражите. Имаме и лимитирано прошение, но в момента сме за тази кола. Така че, да. Хора, аз буквално от тук вече може да чуем. Ето как изглежда вътре. Аз в момента съм Max Out Now. И може да върви до 238 плюс 300 и нещо. Що ми влеземе на магистралата, веднага ще е тестваме. Без някой здраво нещо. Като цяло хора, колата не е лоша. Аз се харесвам. Така. 3, 2, 1, буст. 365 да. Това не е лошото тази кола. Като цяло, общо това е много добро за едно SUV. Защото Lamborghini Urus прави само 260 км с буст. За сега това е най-бързото SUV, където може някой да вземе. Значи, какво мислех да направя е да мачна самото Lamborghini Revolution с тази кола, както може да видите.
черни джанти, LED carburetors, matte black. Само че нямаше как да променя вътре, така че да. Но като цяло колата си е уникална. Има доста... Както казах, има доста други SUV-та, където не стават за абсолютно нищо. Ето може да видите тук. Значи, само когато нямаме 360 камера, само това не липсва, но за това SUV доста не ми трябва, защото това SUV е топ. Добре, без да го крашаутваме. Да, това е поне доброто на едно, че лимитираните коли ги държат за много малко време, но с малко ще ви покажа коя кола най-много вкусява. Значи, това лимитираните кошефера мен много вкусява, защото на кола ми трябва толкова много години. Я буквално когато не трябваше да е просто лимитиране, не трябваше да е. Това е вече има толкова отграбване. Има толкова отграбване. Пушета от една и съща. И ако не знаете за кое говоря, говоря за 3R Lumia Edition. И като цяло, excuse me, but that's like... Okay. Може да видите, моето пушета сега е 2541 Lumia Yamaha. И това е над 3900 и нещо си. Като цяло хора, тази кола е топ за приятели, в смисъл ако искате да сте няколко приятели общо. Да хора, като цяло това е една от най-добрите коли. Рапнах Lamborghini Revolt'ото в друг цвят и Бронкото го направих в ето такъв цвят. Не знам дали може да се види ето такъв цвят. И сега почваме кефи отколкото преди. Преди беше Glass Black. Но не знам, честно да ви кажа хора. Не знам дали ще го върна, не знам дали не. Но да. Не съм сигурен за колата колко конски сили. Електрическа е. Ако знам, точно като видео и като работим видеото ще пиша под колата или над колата. Ще клада снимка на колата сигурно. И ще пиша колко конски сили да знаете. Така че... сега от мене make sure you like, comment, share and subscribe. And I'm gonna see you in my next video. Peace.